Здравейте! Днес ще се занимаем с нещо, което според мен е доста полезно. Имам един стар пуловер, който ми е много любим. Беше на татко ми и сега е тук мой пуловер. Това, което правя което ще направим е да отрежем маншетите. Да ви покажа варианти. Ето това е крайният резултат на това, което съм направила на единия ръкав. Защо съм отрязала маншета? Защото се е разръфала. Ето така. Не разбрахме от какво е. Няма значение. Въпросът е, че че ръкавите ми са дълги. Второ, че маншета беше уръфан. Ето така. Сега, откъде да започнем първо? Хубаво е, преди да започнете каквото и да било, да проверите дали плетката е рязана. Вижте отвътре как има оверлок. В повечето случаи оверлога е такъв, който реже и едновременно с това зашива. Защо ви го казвам? Ето сега, обикновено аз каквото правя, първо си разшивам малко, за да видя дали плетката е рязана. Това е техника на машините за плетене, която се казва платиране. Тоест прави се на плат цялото това нещо и след това се изрязва и се крои. Когато е платирано, логично, ето виждате, е изрязано. Виждате ли ги тези кончетата? Когато обаче е кроено на самата машина, тогава тук не е рязано. Какво означава това? Това означава, че когато вие отрежете маншета, да речем, и като го разшиете тук, ще се окаже, че вие имате един конец, който не е отрязан и можете спокойно да разплетете и да си извадите прежда от самия маншет. В този случай можем да извадим около, може би, 50 малки кончета, което на мен не ми върши работа. Така че, ако това нещо не е рязано, ако не е платирано, ако не е рязано, тогава е хубаво да си го разплетете маншета, докъдето можете и да си ползвате преждата. Ще ви покажа два варианта на завършване. В моя вариант аз не мога да ползвам прежда, така че ще се огранича с това, което имам. Така. Сега, първото, с което искам да започнем искам да ви покажа как да си отбележим къде и как да отрежем маншета. Вземам си една игла и конец. Ето. И си набелязвам един ред, за да не само, че го набелязвам, ами е хубаво и да спра разплитането. Така, и започвам от съвсем, аз съм си набелязала, не съвсем ръба, ами една идея по-нагоре. Тоест, започвам, да речем, ето тук. И това е бода, с който започвам. Трябва да сте много внимателни тук и да хванете всички бодове. Така. Сега аз си започвам от тук. Хващам първия бод. И започвам да хващам всеки следващ бод, дано да имате добра видимост. Но внимавам всички бодове, които захващам, да са на един ред. Ето така. Иглата трябва да бъде тънка, но с тъп ъгъл. С тъп връх. Глупости говоря аз. С тъп връх. И хващате ето така бодчетата
трябва всеки един бод да е хванат. Ето тук, например, имаме два. Както виждате, тази плетка е два бода наопак и два на лице. Заплетено е от този край нагоре. Така че трябва да сте сигурни, че сте хванали по два бода на всяка плетка. Така, ето тук хващам. Така, просто ще продължа напред, за да не ви губя времето. Така, продължавам напред до момента, в който заобиколя целия ръкав, след което ще ви покажа какво продължава нататък. Така. Завръщаме се. Отново, ето аз съм обиколила почти целия маншет по този начин. Това, което пропуснах да ви кажа, е, че трябва да се стремим да захващаме бодчетата, които сочат надолу, в другата посока. Виждате ли, ето, от тук е започнала плетката и обикновено бодовете ги виждаме, ето ги как върват нагоре. Ние трябва да захванем бодчетата, които върват надолу. Ето, например, ако може да видите тук, ето го. Знаете, че бодчетата изглеждат по еднакъв начин, погледнати в двете посоки. Така. Така. До тук стигаме. Тук вече нещата влизат в оверлока. Така че аз ще си захвана тук още мъничко. Ето така. Даже не знам дали има смисъл, но айде де. Да, няма смисъл. Така. Сега какво правя? Следващата ми стъпка. Хващам, завързвам си двете краечета тук. Ето така. Хлабавичко, не ми трябва да е много стегнато. Така. Следваща стъпка. Режем. Режем сериозно. Така. Момент така. Така, сега аз предпочитам да режа горе-долу 1-2 реда над това, което сме захванали, за да не отиде съвсем, да не отрежем някои от тези бодчета, след което ще си го почистим това, което е отрязаното. Просто гледайте да не е съвсем близо до кончето, да кажем. За да не отрежем някои от бодчетата, които сме захванали, защото това ще провали целия проект. Така че по-добре е по-далечко. Ще имате малко повече да почистите, но няма значение. Тъй се казва това да ви е кахъра. Така. Сега, като стигна до оверлока тук, до шева, аз предпочитам да оставя малко така. За всеки случай, това може след това да се подгъне, каквото и да се направи. Би било добре да стърчи малко. Така, и сега започваме да се почистваме. Почистваме до където е кончето. Нека да започнем по ред. Ето тук. Така че да видим,
виждате ли тук сега как се открояват бочетата, как са си останали на кончето. Трябва да сме захванали всички бодове. Ето така. На места, където е отрязано по-високо, ще трябва да се разплете малко. Но в общи линии трябва да стигнем до ето този вариант, в който кончето е захванало всички бочета. Сега ще ви оставя малко на мира, докато приключа с почистването и след това ще ви покажа два варианта на това завършване. Как да хванем тези бочета тук и да завършим. Ще ви покажа този вариант, който аз измислих за себе си, защото нямам същата прежда, за да продължа. И ще ви покажа друг вариант, който е доста симпатичен, при положение, че имате от същата прежда или някаква подобна, или прежда, която просто да се връзва с цялото това нещо. Така че до след малко. Ето виждате ли, тук имам едно по-дългичко такова, където е изрязано по-високо. Просто това нещо може да се изтегли. Ето. Целта е, както казах, да остане на ето тези бочета. Така, за сега това е. След като почистя, ще се включа отново. Така, ето ме отново с вече почистения маншет. Тук сме останали на, както виждате, бочетата на конеца само. Ето го. Следващото нещо, което ще ви покажа, е единия вариант, който аз не съм използвала на другия ръкав, защото нямах подходяща преща. Много се надявах, че това червено ще бъде същото, но както виждате, далеч не. Така. Ако решите да използвате този вариант, хубаво е конеца да бъде 3 пъти обиколката на маншета, поне, минимум. Така, започвам от тук. Хващам си едното боче, което е първото, съвсем най-първото боче. Втори път и вижте сега, замотаваме отзад напред веднъж, 2 пъти, конеца минава отпред и изтърпваме. Ето така. Отиваме в следващото боче. Гледаме да не захапваме белия конец, да не го... защото след това ще бъде трудно да се измъкне. Така, отново отзад напред, втори път и дърпаме. Гледате, естествено, както се предполага. Ето виждате ли, стават едни бобчета такива. И така продължавате до края. Ето. Отново. Отзад напред и още веднъж и дърпате. Гледате да е равномерно, да не е много стегнато, да не е много хлабаво. И виждате как се получава накрая. Това ако е от същата прежда, ще се получи така симпатичен завършък. Дори да не е от същата прежда, ако прецените, че искате друга прежда, пак би било добре, ако преждата е подходяща просто. И така продължавате нататък. Това е единия вариант. След като стигнете до края, ще ви покажа с моя вариант на завършване. Ще ви покажа как да прикрием ето това нещо. Обикновено се подкъват. Завършването е по един и същи начин, но ето виждате тук как стоят нещата. Така. Това е за сега с първия вариант. След малко втория.
с втория вариант. За този вариант ще ви е необходима кука подходящ размер. Сега моята е доста тъничка, защото бойчетата са много мънички, преждата не е чак толкова дебела, така че това е куката, която аз съм избрала. Моята е 1,3 мм. Тъничка е малко, но на мен ми върши работа. Така, какво правя? Хващам първото ботче, след което отивам, захващам втория бот, внимавам да не захвана бялата преждичка и го изплитам, както се плете синджирче. Ето, синджир бот. След което хващам следващото ботче, което в момента, както виждате, това ще се случва често за нататък. Просто ботчето е влезнало навътре, защото е опънато. Така че аз трябва да го извадя от тук с тази бяла прежда. Ето, виждате ли? Най-лесният вариант е ето така. Хващам двата края, издърпвам и ето виждам го ботчето тук. Аз и затова съм взела по-тънка кука, за да не издърпвам толкова много бодовете. Както виждате, те ще са различни по големина нататък, заради самото издърпване и почистване. Ето го следващото ботче. Хващам и сплитам. Следващото ботче го хващам. Хубаво внимавам. Го изплитам ето тук така. Хоп. Ето следващия пак се е скрил, така че аз трябва да го извадя. Ето го. Повтарям още веднъж. Внимавайте да не захванете бялата прежда, защото след това, когато тръгвате да я вадите, да я измъквате, ще ви създаде трудности и неприятности и ще направи плетката неравномерна. И така, ето, стигам до някъде. Това, което аз предпочитам да направя, за да не се стига до неприятни инциденти. Като стигна до някъде, предпочитам да си хвана тази бяла преждичка и да си я измъкна от там, докъдето съм стигнала. Виждате ли? Така. Ето. Ето виждате какво се получава. Това нещо е двулицево. От двете страни изглежда еднакво. И продължавам. Отивам на следващия бот. Внимаваме да не пропускаме ботчета и да не дърпаме прекалено много. Затова бих препоръчала по-тъничка кукичка, която да не издърпва прекалено много ботчета. Ето така. И продължаваме в същия дух до обикалянето на целия маншет. Аз за сега ще спра до тук. Предполагам, че това вече ви така показа ви и ви стана ясно. Ето последно ботче. Изплитаме като синджир бот. И така, продължаваме нататък. Когато завърша целия маншет, ще ви покажа как завършваме нещата и как да прикрием ето този неприятен възел. Добре. До след малко. И ето ни тук на финала. Последно ботче, захванато с бялата прежда. Изплитаме го. Издърпваме си бялото конче. Аз предпочитам тази бялата прежда да е по-здрава, за да не се къса при издърпването, защото точно този вариант е доста стегнат, този пуловер, тази плетка. Така, сега тук ще се опитам да изплета още едно ботче, което си хващам
просто за да завърша това. И следващото нещо, което ще направя е тази прежичка съм си измъкнала от маншета, колкото дълга съм могла да я измъкна, съм я измъкнала и изплитам я през бода, така че да го захвана. Ето виждате как. Така. Ще си направя едно възелче за всеки случай, даже няма да е зле да хванете по принцип. Аз ще си хвана ето и от тук така малко. Просто някъде в плетката. Вземам едното крайче. Някъде нещо се заплете. Момент така. Ето го. И ще си го завърша. Гледам двете крайчета да са горе-долу еднакви. На дължина. Така, и сега го завързвам, за да спра да не се разплита. Ето, още едно възелче си правя. Така, следващото ми действие ще бъде с... Някъде си оставих иглата. Ето. Така. Вдявам си двете краечета в иглата. Сега това нещо е моя си вариант. Аз по принцип мисля, че в много ситуации трябва да се импровизира, защото не всяко завършване, не всяка плетка е еднаква. Тук, например, имаше малко разминаване в редовете. Но след като го завързах това нещо, ето виждате, че не се вижда чак толкова много. Така, сега това нещо отзад, което го виждате, ще си го сгъна ето така. И това, което ще направя е със същата тази прежда. Просто ще се опитам ето така да го пришия към... Не е нужно да е някакъв, кой знае какъв бод. Въпросът е да бъде захванато зад ето така. Виждате ли? Както тропос, защото то е много дебело и би трябвало да стои здраво. Така. И сега накрая нека да измъкна малко от преждата. Накрая това, което ще направя е ето тук захващам от двете страни през иглата. Не ми се получи, излезе. Нищо, сега отново ще го направя. Ще стане малко по-дебело. Какво да правим? Това е положението. Ето така, хоп. Правя още един-два бода и скривам. Още един бод ще направя в случая. Няма много от преждичката. Правя още един бод и скривам преждата вътре в този. Ето тук в оверлога. Виждате ли как върви? Просто я скривам вътре, ето така. И предполагам, сега
тук си е по-дебело, но той на самия пуловер си беше по-дебело от това нещо, така че не би трябвало да пречи чак толкова, но ето, това е крайният вариант. Ето да покажа отблизо. Виждате? Отвътре и отвън. Ръкавите са скъсени. Същото може да се направи с ластика долу на кръста. За около врата може би ще трябва да има отделно друго видео, въпреки че аз за сега на този специално пуловер не смятам да му променям врата. Смятам, че така се получи добре. Ето го. Това е, до което стигнахме. Това беше от мен за сега. Благодаря, че бяхте с мен. Благодаря за вниманието и съвсем скоро очаквайте нови полезни видеа. До тук. Обичам ви.